Сега, темата е продължаваме с Стефан Димитров от РБГ. Доброволно сдружение, доброволци, които следят чистотата на въздуха не само в Русе, не само в София, в цялата страна. Здравейте, господин Димитров, на пряката ни връзка. Здравейте, добро утро на вас, на зрителите на Нова. Първият и най-важен въпрос. Цъка ли екологична бомба в Русе заради намерението за изграждане на нов инсинератор? Навсякъде има екологични бомби. В Русе над 40 години хората протестират. И общото, което виждам, е нашата болна държава над 4 десетилетия не може да формира механизъм, с който да защити правото на хората на чист въздух. Кажете как, ми нещо, как е възможно, да извинявайте, как е възможно нашата държава да защити интереса, при положение, че става въпрос за изграждане на завод в, от другата страна, Дунава, т.е. в държава, която не е в нашата юрисдикция? Има обществен договор, има държавни структури, има министри, има министър-председатели, има общи съюзи, в които ние членуваме. Имаме достатъчно административни, всякакви механизми, политически, да въздействаме на процеси в нашите съседи. Тези процеси трябва да се познават и механизми от политиците, които се появяват на позиции в държавата, избрани от нас, и трябва да се прилагат. За голямо съжаление, компетентността през тези десетилетия показва, че ние имаме една болна държава и едни политици, които по-скоро биха слушали частните интереси и собствения си комфорт и кариера, отколкото да спазват обществения договор, който е много простичък. Ние, пчеличките, отиваме всеки ден на работа и създаваме някакъв брутен вътрешен продукт, формиран от нашите данъци и от нашия труд. И една част от него отива за апарат от хора, който трябва да защитава нашите интереси. Добре, обяснете особено ми. Особено по отношение обяснете на ми, моля, на въздуха. Обяснете ми. Този механизъм не сигурно работи. Сигурно ли е, че този инсинератор ще замърсява въздуха в Русе? Не се ли изграждат тези заводи по някаква нова технология, по общи европейски правила, които би трябвало да имат защитни механизми? Първо, общите европейски правила се сумират под голям лобистки натиск. Второ, инсинераторите са технология стара, която мога да сравня с стария дизел, старите дизелови автомобили. Да гориш не е типичен процес на нашата планета. И ние виждаме това лято как плащаме цената с тези всички пожари и така нататък. Но по темата, инсинераторите са стара технология. В София кметицата и Общинския съвет се опитаха да прокарат такава програма, в която да изгаряме конкретно буклука, а нашия и след това да го дишаме на километър и половина. Слава Богу, с усилията на гражданите този проект не мина и по административна възможност. Но тук трябва, в Русе трябва решителни действия, след като става въпрос за трансгранично замърсяване, и на най-високо ниво ръководството на изпълнителната власт просто трябва да направи всичко възможно, за да спаси своите граждани. Защото тези хора от правителство, държава, депутати, всичките са там с наш мандат. Има ли опасност, така, че господин Димитров, има ли опасност, да, от повтаряне на замърсяването, което се случило преди 40 години, за което чухме и хората в Русе да говорят? Няма какво да го мислиме. Не е нужно да се правят доказателства, се доказва, че слънцето грее. 40 години Русия под терора на трансгранично замърсяване от същата тази площадка. Няма смисъл да правим късата история дълга. Няма смисъл. Трябват решителни действия. Трябват решителни действия и тези действия имат своите имена, и те са членове на правителството. А министър-председателят задължително трябва да направи нещо. На ниво колеги в Министерство на околната среда и водите няма да стане. Имаме Добре. Депутати в Русе. Следим ситуацията в Русе, обаче се възползвам от ситуацията, че вие сте ни в момента на гости, да ви попитам какво е положението в останалата част от страната. Сега ние имаме индустрия, която е на нашата територия, а не извън страната, както става въпрос в момента за Румъния. Например, имаме един цял Старозагорски район, в който бумтят въглишни централи. Сега лятото не работи чак толкова усилено, предстои зима. През зимата обикновено си говорим най-често за замърсяване на въздуха. Каква е ситуацията там, в Старозагорския район, в Бобов дол? В Старозагорския район въглищните централи, Бобов дол въглищните централи, те ще изпаднат първо по икономически причини. Ние виждаме какви загуби вече отчитат.
Но малко, да, ако погледнем по-общо на целия проблем, ние имаме индустрии също, близо до Варна, до Разград, до големи населени места, които, на които не се осъществява необходимия контрол. Значи ние над половин век сме повече от наясно какви индустриални замърсители имаме и какви проблеми имаме с качеството на въздуха. За тази цел, както преди малко ви казах, има обществен договор, има държава и държавни структури и има измерване, ако това, че гражданите на место докладват, че не могат да понасят, не може да се живее, хайде сложете и докажете държавата, нека със своите структури, нека да сложи съответните измервателни станции близо до тези обекти по съответните показатели, които са повече от ясни, типични за всяко едно индустриално производство, и нека да има някакво действие. Кажете ми, вие сте доброволна организация, която има своите датчици на много места в страната. Имате ли уреди, които измерват качеството на въздуха в Старозагорския регион? Какво показват те? Доколкото знаем, мините, мини Марица Исток, комплексите имат нови технологии, сероочистващи машини, които би трябвало да помагат за подкрепата за чист въздух. Разбира се. Има двете американски централи, сложиха сероочистки и замърсяването от тях е в пъти по-малко от това на въглищните централи, както е на ТЕЦ Марица и Изток 2. Но ние имаме проблема с тази технология. Ние замърсяваме нашите съседи от Гърция. Трансграничното замърсяване е описано в много изследвания с конкретни данни. Проблем е, дали замърсяваш близкия град или съседната държава с технология, която разбира се е по-стара, за да се спази някакъв частен интерес, подкрепен от политиците, е много проблемно. Затова трябва да има протести. Протестите трябва да се научим, че в центъра на града, на площада не помагат. Факторите, които взимат решения, имат собствени, имат и домашни адреси. И всеки трябва да отстоява, всяко едно общност трябва да отстоява до последно своите права на здраве. На здраве и на чист въздух. Добре, накрая да се върнем в София. Един съвет. Да, един съвет. Един съвет, ако обичате. Значи, голяма част от механизмите се решават от общините. Предстоят общински избори. Хората много внимателно трябва да си направят проучване и да видят кой наистина е заставал за тях и да гласуват за тези хора. Да не вярват обещания и да никат. Много е важно. Голяма част или в голяма си част политическата класа е показала, че тя не работи за интересите, не трябва да се залага на същите лица. Очевидно това не е здравословно. Добре, да не влизаме в политически съвети. Много ви благодаря, Стефан Димитров от РБГ. Ами то така работят нещата. Благодаря ви и аз. Стефан Димитров от РБГ. Говорим си за предстоящото очаквано, най-вероятно евентуално замърсяване на Русе от идеята на Румъния да изгради нов инсинератор за изгаряне на биомаса. Чухме и жителите на Русе, които заплашиха с жива верига и блокиране на Дунав мост, ако българските власти не вземат някакво отношение по темата. Сега реклама, връщаме след малко в студиото.